Ето отново са рекламите. Тук е много опасно за Джеф Харди. Да, вярно си. Си ми кара приготвя масите. Иска да направи две. Маре, мистер, много не му си иска. О! Джеф Харди се качи и бутна масите. Съответно си ми кара се изнервя вече. Два пъти му бутат постижението. О! Да не внимава и бута и синка. Това беше смешно. Според мен синкара май няма да успее да се постави масите. О! О, не! Не мисля да се измъкна. Уууу! Според мен ако Джеф Харди сега направи масите и ако Рей Мистерио може да вземе, ще побъсне. Видаме, че синка го боли главата. Може би от нерви. Добре, мисля, че синка ме няма да да не се мръсне. О, това ще бъде болезнено. Виж какво прави Рей Мистерио. Това беше ужасно болезнено. И това беше готово. Какво правиш и дума не казваш. Така, просто се кисе на мачо. Някога се криха и дезда. Ей, де, синкара, вече според мен е... Ще иска да щупи маса и с партньора си. Оооо, какво дете. Синкара сигурно чува да си вземе масата. Тая част от синкара е смешна. Стимли? Не, не! Край вече. Синка май побесня! И да! Какво става? Какво направи Синкара? Май беше за урок на Рей Мистерио. Сигурно е било с послание да не ми взимаш масите повече. Блин, мисля, че Синкара не е задължително да прави сега двойни. И аз съм не вече прави двойни. Първо да си направя маса, защото... Кът ги направи... О, леле! Може, докато ги направи, може Джеф Харди да щупи маса с партньора му. Няма да е голяма загуба за него. Ох, какъв бок Синкара! Главата ги боли главата. На тримата да е. Синкара! О, какво прави? Синкара? Синкара? Синкара, май ще пустим това, което иска и... О, това май ще изкара Джеф Харди извън линия. Ще бъде... Голбното. Here are your winners.
не сте ли Свинкара се запазват титлите отново? Значи това означава, че са добър екип, нали? Да, освен он да направи Свинкара. Това май му беше поудяването. Според мен песента на Свинкара е караоке за старци. Еми. Добре. Така се Рао приключва. Да, т.е. Да, Рао. Ще видим в SmackDown. Останете с нас. Всъщност, после.